Днеска ще ви покажа в един свят на Майнкрафт как съм се развил с приятели. И ще продължим самата... И в този клип също ще продължим самата до половината клип. От половината клип там нататък ще продължим с... Ще направим втора част на нашето оцеляване на клипа. Както виждате, тук това е моето... Не, това е чужд вълк, а не нашия вълк. Имаме тук ферма с моркови. Тук с жито. Тук с... точно, не знам точно кое е това. И сега ще ви покажа точно. Тук това е езерото за риболов. Меча ми е Sharpness 2. И тук те къщи сме ги направили на кущата. А това е нашата гълба дърво. Тя е много малка. Само за послон. И чакай да видим. Добре, имаме още време да ви покажа. Опа. Ето Iron голема. Кучето ми. Тя ще го пусна да седне. Тук разни честове. С неща, брони. Изобщо много неща имаме. Всичко нужно. Тук, че го показах, тук са нашите диаманти, лаписовете и рестона и емералд. Този емералд, детко виждате, ние сме го открили. И лаписа пресено. Да. Ние за този сервер бая време сме се развивали. Горе-долу към 3-4 месеца. Има някъде там. И да кажа. Тези тук, те ги виждате. На игра. Сме ги взели от Ада. Обаче, приятели ме, който играеше в сервера, чупи блоковете и запалките ни свършиха. Чакай само тук да видя дали имаме. Чакай да отида да легна, защото е тъмно. Макар че не съм си включил дифакълчето. Станах от легото. И излизаме навън. Ето. На ваш ви се вижда много малка. Ето тук. Иначе изглежда, че е малка, но отвътре е много разширено. Сега ще ви покажа моят страничен ход. Тук имаме една крава. Тук ни е нашата котка.
След непрекъснати си и да. Само викаме. Тук ние слагаме залогана. Тук ни е нещо като басейн. То е басейн. Тук имам още един чест с лодка и разници други неща. Чекай да видя колко време. И да. Това е нашия басейн. Отне ни много да време да го правим, ама какво да се прави? Така. И сега отиваме в нашия свят. Дето играхме с приятеля. Да продължим този епизод. Тук. И да ви кажа горе-долу какво се правиме. Аз някъде сложи. Та крава ми показва точно къде е вратата. Обаче другите айтеми останаха при... тук имаме една вълна. Иначе за цяло нищо не се вижда. И викам... Днес тук се го продължавам. Чакай да направя братва. Да не се трудя. Камена братва. Че и без той ми трябва. И ние на миналия епизод, защото аз там не говорих, повечето клипове там не говорих. Защото нещо там проблем с микрофона. Днес го правихме. И тук така. Добре. И горе-долу това мисля да го направим. До е там суша. И тук да си построиме къща. Под вода. Мисля, че се хубаво ще стане. Ама докато са, нали, сега сме в ваканция някак около някой печага. Може. Иначе да ви представя играчите, които играха с мене. Петър 79 се казва Петю. Така го наричаме в училище. А другия се казва Ангел. Те са най-добри по Майнкрафт. И това за днеска.